бутваме, колегите режат на по 1 метър, бутаме, правим една полоса. Ако тръгне да гори, просто пламъка да не може да се разраства горе. Оглеждате се за дърво да не падне и така нататък. По камънаците, като вървите, гледате къде стъпвате. И друго няма. Там се е разгоряло на ново. Там се е разгоряло на ново, къде ще дадат там. Това се казва късмет. Абсолютно. Това пуши там. Тя пуша, ей. Айде срещу нас! Къде е този човек там? С машината там, към нас почнете вие. Не мога да продължа човека. Каква е тази нивелация, каква е тази помпа? Тя трябва да дава 15 атмосфери минимум на лягане, за да имаш тук 2-3 атмосфери за гасене. Да, е тия. Това бутаме надолу и правиме така леко диагонална. Тия да, е от дървото надолу ги. Ей, младежи, елате си! 136 минути са спирали нивото на пожари, нямаме вина да нивелация, което се казва, че влизаме надолу. Каменни старики. Ми не знам, аз съм също, но като можете вие да гасите, аз не виждам при мен няма условия. Къде сте точно, не виждам. Дървото тръгва! Пъзе се! Ей, това е тук на мърда. Аз с палката... Завали внимайте! Внимателно, че ще тръгнат. Реже се, измества се, тупа се, да няма активно горене, въпреки че остава да тлее торфа отдолу, Да. който без вода е малко трудно за гасенето, но поне да спреме разпространението. Това е. Това е силно горенето. То се запали и това дърво. Това е много изтръмене на клона и трудно правиме пътеката. Да, това, което казвате, към морените разпространението към реката. Чакаме го да дойде хеликоптера. Дано сега. Да. Не, в обратна посока. Към Самоков. Над морените. Да. Ако дойде да го сипе тук, ще стане.
Ето цел, да коли гората. Антена не са служили. Имаме не е